Натиснах хик. Окей. Това трябва да го едитна после, защото в момента реконвер 3, 1, 2, 3. Добре дошли в дълго очаквания втори епизод на българския подкаст. Буквално получихме 1 PM, питайки ни кога ще почнем, кога се поснем новият епизод. И затова, ето ни нас, същите хора. Аз, Коко, мистер Гошпо Георги, Кристиян Ковачев, или досега познат като Джеймс Мей, и Додо Буеса, като Доди Буеса. Така се пише. Така се виждаш на скайпа ми, така че къвто да е случай, пише Додо Буеса. Сега. Добре. Първо искам да говориме, защото това тук що го разбрах, че Бойко Борисов ни е предал това. Government-а ни го е метнал на някакви тъпи комунисти. Тъпи турски комунисти, нещасти социалисти, монопробни педалчета. На комунисти, които са в коалиция с Атака. Те Атака са комунистите. Социалисти. Не знам какви са. Атака са социалисти. Комунисти. ДСБ. Добре, някакви тъпи шимани социалисти, комунисти, туркомистанци, смотани, нещастни, дунопробни. Между другото, какви са тия тъпи чушки, бе? Турците, между другото. Се били по джамиите там, Атака е. Да, те замереха мусулмани. Да, сега в коалиция, бе. Да. Бате, каква е тази тъпа педастиния, бе, човек? Аре, обясни ми. Защо го направи? Избраха Бойко, бате, пак да си ни е такова, половина България искат, нали, повече половина, нали? Естествено. Викат, аре, Бойко, и какво това вика, не? Не, той няма достатъчно гласове, за да направи правителство. И какво значи са направили някаква тройна коалиция между комунисти, социалисти и туркменистанци? И за как... Не, бат, и какво... Сега, какво се разправи из света, нали, София, естествено. Какво се разправя, че искат да учим, нали, новия правителствен там нещо по образование, не съм чул такова нещо, иска да учиме турски. 4 часа на седмица. Да. Турски! Дей, че тия тапаци в училището не могат да се научат на един прост английски, най-простият тъп език на света. Едва немски учат или руски, ти искат някакъв турски забутан език, къде и в Турция едва го говорят. Това е тази тъпа, пате много ме нерва тия. Много агресация. Голяма Какво е това? Ай, обясни ми. Пати тъпа, но не. Що няма бунт? Трябва да се бунтуваме, аре! Сега събирам хора тук в най-големия български подкаст. Единствения. Да. Събирам хора да ходиме, да бунтуваме пред където трябва да бунтуваме, защото не знам. Орлов мост. Отиваме на Орлов мост. Много си напред с нещата, колко. Това си го признавам, море. Ти да си всичко знаеш какво се са. Каква е тази тъпа просто? Не, аз това тук що го разбрах и просто саднах. Бате, ще надупчим на някой монитора. Защото му вече има достатъчно дупчиш монитор? Защото му има достатъчно дупки върху него. Това си го надупчил, какво повече? Бати тъпата простия, не. Ще трябва да дупчиш и на другите компютри. Тихо, ти използваш лаптоп, ти си инфириор срещу нас. Мълкни, бе! Ти си инфидел, инфадел. Ти си снег. Макар и че технически Гошо, аз и ти сме инфидели в сравнение с Крис, ама са. Моля? Какво каза, че не те чухме добре? И Крис не те чу добре, нали? Да. Че сме... Какво казах, бе? Не помня. Че сме инфидели в сравнение с тебе. С твоя компютър. С твоя компютър, добре. Говориме за компютри си още, нали така? Доди, за тебе не, ама технически между нас за. Ей. Знам къде живееш. Ще взема видеокарта, ще взема рамта, ще... Бате, вземи ми компа, бате. Ти може да си го вкараш в твоя. И мога го вкараш там, споко имаме ска. Те са ни еднакви кутиите, май. Къде там твоето дъно поне взима цялата кутия. Днеска Георги идва, бате, и гледа видеокартата едва влиза. Пак говориме за неща, които нямат нищо общо със света.
Не знам дали знаете. Нека се върнем на това, където... Добре, аз до сега псувах политиците и искаме си Бойко. Добре, тук имаме един топик лист, който пише топи лист. Първото е... много добре написан, естествено. Политика, искаме си Бойко. Компютри! Си говорим за компютри. Еми, почнахме си говорим за компютри. Какво мога да говорим за компютри? Какво има интересно? Излезе новата GTX 780, която е по-ефтина. Те Nvidia пуснаха изцяло новата серия, 700. В смисъл, като и преди цялата нова серия са пуснали само още два типа видеокарти. Какви? 770 и 780. Като гледам колко агресивно са сложени на цена, смисъл, сега гледам в България, като излизат цените им са около 1200 и нещо лева. И колко струва един Титан, няма ли ти е по-удобно един GTX Титан струва 1864 лева. Сега си признаем, ако си куп... Еми Титан е малко по-добър. В смисъл, не, само 10% по-добър струва 500 лева по-скъпо. Което си е... Да. Value for money, естествено ще си вземе 780-ка. Ама говориме, ако имаш пари да си дадеш 1200 само за видеокартата ти да говориме. Мисля, да, тогава не трябва да те... Тогава не ти дреме толкова дали ще дадеш още 400-500 кинта отгоре за една малко по-добра видеокарта. Смисъл няма смисъл, ама. Да, ама са. Ти така постоянно може да си викаш, сега ще дам още 100 кинта. Ама има за още 50 кинта виж по-хубава. Доди, две GTX титанки са ти по-големи от целия лаптоп. Както и да го погледнеш, това е... Ако може да си позволиш така... Разбираш ли, че аз нямам място в... Нямам място в компютъра, няма къде се сложи такова нещо. Дъното ми няма... Не, просто. Просто не. Power supply не ти стига. Сега, това е... за нея. То за моя сетъп в момента не работи Power Supply, па ти... Мисля, виж, ако ти вземе видеокартата, пак ще бъде добре. Ще има място. Няма да е добре. И за какво говорим? Да, за компютър. Не знам. Иначе, примерно, две GTX титанки с 10 монитора ще си добре. Ще бъде малък overkill. Всъщност... Бате, Total Biscuit има такова, две GTX титан, бате, ай се. Добре, ще си вземеш 5 екрана да си имаш е така. Защо 5? Трябва да са, в смисъл, 3, 6, 9... Не. Да? Той искам 10. Не. Аз искам 10. Не може, ще развалиш сетъпа. Тихо. Нищо не знаеш, добре. Нищо не знам. Вземи си 12, служи си примерно 6 от около тебе, Остава около мен. 4 над тея 6 и още 2 най-отгоре. Ето. И мога да направи пирамида, бе. Да, аз ти признали перфектния сетъп. Като сфера си от монитри. Как си излизаш от стаята си? Няма да си... На Георги мечтата! Ще излизаш през пода. Доставчик Бател, KFC, дайте ми малко храна. Че ама не можем излезнем, че съм в игра лига, тука ранкет, бро. Сасицо цъкаме с Доди Лили. Стола ще му е... JK с Доди не. Ем ще е някакъв много модерен стол, ем ще има прибавена тоалетна. И ще натиска едно копче и се отваря от това къде седи седалката. Се отваря света ли? Света е. Върху света. Доди, що си поснал името в чата? Какво? Що си поснал името в... Защото така се пише. Аз това не го виждам, нали знаеш? Не се пише Буеса. Ти се пишеш Додо Буеса. Не. А това да, ако не знаете, това е заместника на Буеса. Тук най-големия скинар в Княжево, не, Княжево ли си? Да, Княжево. Да. Тук околната, извън, тук край Софийската част на София. Заплашва Перник, всичко заплашва. Доди Буеса. Аз, добре. Община Килиите. Това е над Княжево. Те му плащат. Какво стана току-що? Един педал, един бял негър. Лев на... Накратко. Добре. Тук какво знаете за новите конзоли? Които излизат? Шит. Мисля, че Доди! може да кажете... Тихо! Ти! Мухадаме! Бате, ще убия! Андра Муняк! Xbox да умира. Xbox е нещо подопаднало. Нека да умре. Слушай сега.
Нито една конзола на мен не ми харесва лично. Само не Xbox е много повече продаван от PS3, само това знай. Знам, не ми пука. Това казва нещо. Той Това казва нещо. черните неща. Xbox е по-бял. Не. Има и черен спокойно. Писите Гего, то ли бати то? е Само писите. Бати е расист. Какво мразите? Единия мрази черните, другия мрази белите Знаеш ли конзоли. какво всъщност? Значи, Xbox 360 бил продаван 77 милиона пъти, а Xbox PlayStation 3 е бил продаван 70 милиона, т.е. че разликата е само 7 милиона. Добре. Само колкото България. Колкото България, значи цяла България няма... Да, ама аз познавам тук трима с PlayStation 3 и само един с Xbox. Не, двама с Xbox. Бързовчет ми също. С бързовчет ми аз също имам PlayStation. Включвах за бързовчет и ти нямаш PlayStation и го знаеш. Имам. Да, Няма имаш, бързовчет, имаш, бате. Да, имаме. Ела, ако искаш. Бате, Окей, пускай си камерата и ми Моя покажи. стая. Снимай си го, бе, снимай си го, бе. Аре да видиме, бе. Добре, бе. Аре, бе. Добре, бе. Какво си е взел някаква замерела конзола, бате, с някакъв замерел лаптоп, не може игра игри, бе. Абе, дупка за тебе, бе. Вече съм събрал 800 лева, скоро си го набил на нов компютър. Какво ще направиш с 800 лева, бе? Защо в компютър? Чай. И пикня не можеш да си вземеш за 800 лева. Не, Да, събирам моите още пари, лева. бе. Колко пари смяташ да си вземеш от това? Около 1000. Кристиан, му кажи колко ще му трябва за да си вземе някакъв сравнително добър компютър. Не да и 500. Мини. Минимум. Това, Не, смисъл, тя не примерно на GTX 480 един i5. не бе човек, с 650 ще му струва 1100 лева някъде. Да, ма 400, GTX 680 му е 500. Човек, ти мога да кукваш яйца на тях. Това са най-оверхитващите видеокарти. Добре, ма пак. Ама 1000 само видеокарта да си вземе хубаво. Аз няма си Сега, билдвам Дори трябва да някакъв прекалява с парите за видеокарта. най-големия геймърски компютър. Добре, къде какво е можеш- номер какво едно можеш да на си номер билнеш? едно. Си билдна Ако някакъв... искаш номер едно компютър... Както сам Крис каза, една GTX 480 не е хубав избор, защото овърхитва лесно. Мисля Петю ли, това е стара вече видеокарта. Добре, Сравнява се на 570 и на 660. какво? Така вървят генерациите. Например, моята 680 се сравнява на 770. Да. Ама виж са. Дойде ти... Ама не, той присъщо ще билне някакъв доста low-end PC. За 1000 Ще му играеш само Minesweeper. Най-добрият случай. Не, примерно аз само игра всички игри, аз съм под low-end. Аз съм пропаднал в low-end. С това дъно съм изгорял. И с този процесор, който е... Да те почне скоро да не ти изпуши процесора да почне да гори. Защо? Чакай, защо би се случило знам. такова нещо? Не знам. Защо би Не знам. изгоря... Където чай сега ще ти кажа колко ми е топъл процесор. Процесора ми е 33 градуса в момента. Не виждам да изгори. Защото Доди е наблизо. Ха! Лол. Кристи отговори на въпроса. Хард диска ми е по-топъл от процесора в момента. Сериозно. лошо. Хард диска ми е на 39, а процесор ми е на 33. Това не е хубаво хард дискът ти е топ. Аз Той нямам няма вентилатор охлаждане. в кутията. В смисъл, Има. няма никакъв airflow въобще. Защо? Има един вентилатор, има един супер малък вентилатор. За рождения Има. ден, колко за Георги, рождения ти ден нали знаеш, че това са... подаря Че... вентилатор. Георги, нали знаеш, че това е... Всеки един вентилатор си е специално за него си. Едното е за motherboard, другото е за... Другото е за процесор и другото е за видеокартата. Аз ти говоря вентилатор за кутията. Аз те говоря на тебе, говоря за Гош, защото той вика има няколко вентилатора. Да. Аз искам това да му кажа. Те не правят нищо, те бутат въздух навътре. Нищо. Те бутат въздух, но като няма въздух, който да бутат. Ай, да ви призна... Ама той Защо му да няма сгубе въздух? целият компютър, човек. Той е отворен от всякъде. Еми да, Мисля, това е че логично. Мислиш ли, че не знам? Да си го затворя ли, бе, му умник? Ама нещо той нали казва, че няма откъде да търпа въздух. Ма то... Мъкни, моля те. Бате, додай ти си в строителното тихо. Ти не си в нашата част на деве, я. Ти имаш Знаеш какво лаптоп. прави? Значи, Доди, ти ще ми направиш офиса, колко ще ми направиш... Доди, ти имаш лаптоп, мъкни. Програмира. Това. Ти ще си Нещо програмираш. ти лаптопите ли имаш? Просто Да. много пътувам, затова съм си купил лаптоп. Бате, много пътуваш, бе, бате. Къде пътуваш до свещения град, не е обратно? Ей,
Той бате ви казва, ще си вземе един Alienware, you know. Ще Да, даде... мисля си взема Alienware, но после Ако разбрах, вземеш Alienware, ще бати пака, честно. че е по-добре да си взема някакъв хубав компютър и да си имам този лаптоп. С Георг... Не знам дали знаеш, ама с Георг сме те псували толкова пъти, само и ти го казваме това. Виж са, това е добре, защото ти нали пътуваш много, искаш лаптоп, не си взимай Alienware, може да си вземеш нещо със същите спецификации, само не за много по-малко пари. Да, обаче няма пише Alienware, трябва да се И няма да свети зелено или синьо, браво. Затова ти трябва Razer, ако искаш зелено да свети. Alienware да свети в синьо. Има и в зелено. Има и в червено. Да. Бат ти мога да сгубиш това, може да си лепнеш едни светлинки малко. Ти Razer лепенка, аз имам Razer лепенка да ти И си дам. лепна лампички. Да. Коледни лампички. Това ще е добро. Да ти светят коледните лампички. Съм пимп. Точно страните има едно, нали, като кръгче с коледни лампички. Кажи, не е ли примпарско просто? Пускаш компютър и светят коледните лампички. Много ясно. Това ми е мечтата. Добре. Аз нямам никакви вентилатори в моят компютър, нямам никакъв airflow, само дет няма никакъв проблем с видеокартата, примерно. Или въобще нищо като цяло. Да стават където трябва да е лошо, да е топло. Никога. И просто не Живееш знам. в къща. Какво значение, че им живее в къща? Там въздуха е по-рядък. И в смисъл... Защото съм в Бояна, нали, надалече. Далече? Надалече сме тук с Гошо и Доди. Коко, примерно. Въздуха ни не е толкова хубав като твоя, нали? Да. Там в града. Градския въздух ще е по-добра стая, ама колко... Поне не живееш някъде гадно, Криста. Кефи се, че имаш хубав глуп. И подкъде знаеш? Познай от 3 пъти. Пайвал си, бе. Нали, освен, че в миналата събота бях във вас. Не, в вчера. Миналата събота, да. Миналата, аз не знам. Окей. Да, Крис? Да? Как си? Боц, къде? Добре, следващ топик, моля. Следващ топик, хейт конзол. Вие въобще не говорихме за конзолите, все едно. В смисъл, ние вече ги хейтнахме. Това беше с топиките. Имаме Would you rather или Fuck one, marry one, kill one. Аре с Would you rather. Окей, аре, започвай. Чай сега да обясна. За хората, които не знаят какво е Would you rather, това са общо въпроси, които те питат. Били, да кажем, ебал онзи или ебал другия. Накратко. Да, Крис, добре. Ники, той Иван, Гошо, да, Гошо. Георги, Стига миксида върху каквото и да миксидаш. Така, О, е. Крис, успокой се. Тук почваме фристайл fuck rap. Would you rather, така, значи, да се върнеш във времето и да видиш твоите предци преди там колко 1800-та година, някъде пред това време. Да. Или да отидеш в бъдещето и видиш твоите, нали, как се казва? Деца. Не, след децата. След деца. След децата. Твоите поколения напред, деца. Децата на твоите деца. Абе няколко поколения назад и няколко 2020 година. 2020 година. 7 години. 2200-та грешка. 2020. Тихо. Аз те планирам да е, това е след часивия календара, след малко е. 7 години. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 години, го е. 6 и половина вече. Тихо, бе. Еми то света свършва 2099 според Windows, така че... Мисля няма за какво. Всеки календар, който го има на телефон и така нататък. Значи според и телефоните свършва тогава, добре. Бих видял с старите хора. Да видиш твоите предци. Да, Георги, ти е по някаква случайност да ги взимаш на това, на K-pop видеотата? Не. Защото същи, добре. От RR Radar. Добре, Would you Точно rather. към. И Кристи, аз бих видял старите хора. Ами, честно казано. Аз бих Бъдещето видял или ми? бъдещето. Бъдещето. Що ли? Високи с сини очи. Добре, inside jokes, извинете ми. Да, пак inside joke, пак някакви... Първия рул на това е никакви inside joke-ове, ама това ще е.
Добре, сега да ви питам нещо много то е- важно. Добре. Какво е създало света? Господ? Гошо Доди не отговори. Доди и Гошо не отговориха. Добре, Доди, сори. Давай, Доди. Бих живял в миналото, защото в бъдещето вече света почти силно ще се разпада. Кой говори за живеене? Ти не разбра въпроса! Аз не го слушам вече. Окей. О, фак, това ще... Не. Добре, аз сега да говоря, защото друг не Добре. може да се разбере. Да. Ми бих отишъл от минало, защото е по-интересно. Да, Добре. да видим какво е. Какво? През втора сезон война да правим. О, Гошо, знаеш ли какво ще правим? Знаеш какво, ама няма го кажем, защото това е inside joke, продължай. Окей, какво би... Нали, кой е създал света според вас? Господ или големия взрив? Големия зрив. Извънземните. Кой не е зрив, ти каза? Големи... Какво вика Окей, извън земите? първо Доди правим. Какво? Вика извън земните. Кой е направил света? Не! Извънземните. Ама как ще ме пускате? Те още. Тогава няма да ги има Малухик! Как ще ги има? А как ще има голям взрив, като ще... Трябва да има Бат, планета. сега ти обясняваме как всичко е станало ли бе? Сега престай си. Нещо се имплодирало, направо е кабум в трак, бум, бум и готово. Ама как го е направил, като е нямало нищо? Добре, тихо! Георги, Доди, чакай. Обяснявам. Чакай. Доди, нали разбираш, че в момента Вселената експандва? Става все по-голяма и все по-голяма. И замисли се, в какво става все по-голяма, след като няма нищо? Вселената е нещото. В което става по-голяма Да. от какво? Доди, значи... Точно. Вселената е безкрайен цикъл. Защото тук що каза, Вселената става все по-голяма и по-голяма, а Вселената е нищо. Не. Добре, чуй. Края на Вселената, след края на Вселената няма нищо. Нищо просто. Няма и Вселена. Представи си бум, краш, нищо. И тя става все по-голяма и все по-голяма. В какво става по-голяма? Какво запълва? Това е въпросът. Това е много голям майндфък. Добре, Доди, знаеш какво се смята в момента? Деца. Значи, че Вселената се разширява, но когато стигне един определен максимум, почва да се смалява. И смалява, докато не стане в размера на един атом, разбираш? След това има ще е голям ясно. взрив и се разширява пак. И продължава така да се разширява, стига максимум, прибира се. Видиш? Това е от тройката по физика ли? Това ще е едно. Това е топ момент. Фак. Леле. Това ще е толкова добро. Това ще е толкова добро. Перфектно. Не. Добре. Гошо са дали. Всичко се връща рано или късно, Гошо. Гошо са дали. Май си мютнал микрофона. Да. Тръката. Това няма го кътнеме, Гошо. Че ли ще кътвам нещо? Къв не Това се... беше от миналата година, тогава имах шестици. Да, бе. Добре. Ай сега към въпроса. Аз мятам, Добре. че бум щака ляка е станал. Или общо не е бог. И не Да. извънземни, защото не са съществували. Добре, Защото ли е Кристиан- станала Деба, мамо. Аз смятам, че също не има голям взрив. Честно казано, вярвам в повече в сайенс, отколкото в религия. Общо вярваш в доказаното, а не в казаното. Точно. А аз Окей, съм добре. някакъв философ, бат. Аз си казах. Извънземните. Бате, ти тъп ли си, бе, човек? Добре, тъпе. Не, бе, Как добре. от един атом? Какви са тия извънземни, бе, бате? Мравки! Не. Големия взрив. Какви мравки? То атом Големия мравка! взрив, бе, буквой! Аз на мене си са рейджвах. Какво режна? Бати, чушко вида. Добре, това е много добър въпрос. Какво бихте предпочели? Да се събудите голи, без никакъв спомен, нали, от предишната вечер, до Burger King, който ти оказва You had it your way, или да се събудите голи до Роналд Макдоналд, който ви казва
You were loving it. You had it your way, защото означава, че... Защото буквално you had it your way означава, че ти си го имал както ти искаш. Значи, взето ти може да си го ебал отзаде Бъргър Кинга. Не той да те ебал от тебе. Замислете се, нубове, Бъргър Кинг естествено. Окей, не, защото... Лупхол, бейби! Изглежда по-добре. Що? Църботи Що не го виждаш лице? Бате, Макдоналдс и почне да пиеш една кола и ще се усереш в туалетната, бати. Глей, бати, глей, какво е това? Но и са, you were loving it, значи ти е харесал. Значи е било хубаво. Разбираш ли? Ама да, ма... Смисъл, откъде знаеш, че не си тайно гей? И той да не те Чай сега, ако си на 15 и знаеш, че си гей, значи има нещо лошо в главата ти. Не, смисъл, не... Доди, какво тук откриеш някакви тъмни дупки или какво? Не. Тъмни дупки. Първо на българския подкаст. Буеса почва да говори за гействе. За гействе. Мъгъ е. Добре, дисклеймър. Какво? Добре. Окей, Кристиан, какво би предпочел? Ами, подкрепям теорията на Никола. Оунич, бра! Моята единствена теория е, искам да се събуда до Бургер Кинг и да не знам нищо, защото в Бургер Кинг има по-хубави сандвичи просто. Да. Това от колко време го правим? обаче Роналд Макдоналдс. Що? Защото ми е харесал. You were loving, значи ми е харесал. Някакъв... Не ме интересува какво се случва, но ми е харесал. Ама не. Гарит като Но бебе. Макдоналд как изглежда. Някакъв крипи Да, има снимка на педофил. него, между другото. Имаш снимка? Крипи педофил. Не, в Would You Rather има снимка. Добре. Не, няма снимка. Това е хубаво. Добре, дай пускай и другия Would You Rather question. Дай направим още 2-3. После да отиваме на Fuck One, Marry One, Kill One. Какво бихте предпочели? Да сте в супер гадна връзка или Forever Alone? Тихо! Това беше единствения добър на тази. Добра. На тази страница. Върнете ми честено. Forever Alone. Защото ще имаш приятели. Ама, какво да ти е гадно, бате, трябва да излизам с тази пачабра. Като се замислиш, ще има кой да е беш поне. Бате, каче ли не мога платиш за една проститутка? Бавно човек. Е същото. Не. Ама и тогава няма да плащаш за... Какво не е същото? Какво не е същото? Ще плащаш да се чукаш или то мислиш, че ще се такова толкова като се мрази тебе, човек? Ти какво мислиш, бе? В какъв свят живееш, бе? Не знам какъв живееш. Окей, Крис, ти какво предпочиташ? Не, бам, сори. Ще ми краде ви. Крис, ти какво предпочиташ? Крис. Аз съм пас. Няма пасове тук. Добре, някой друг да отговори, аз ще отговоря последно. Или с Бобето ще имаш гадна... А не, как беше? Бобито ли? Да, или с Бобето Това ще имаш трябва да го гадна едитвам връзка, тихо, ей! и въобще няма да имаш връзка с нея. Опа. Чайте да адна буеса обратно. Но трябва да го едитвам са. Та дори не знам къде е, трябва да му илчвам имена тука. Това трябва да го едитна, това си е бати тапанара си, Доди. Защо? Да, Защото това трябва да го едитвам цялото. Защо? Бати тъпия циганин, нещастен турчин Доден. Бате, то беше за ДПС, Атака и ВБПС. Той беше първи. Добре. Доди, какъв ти е отговор? Чакай, ние още снимаме ли? Да. Чакай, какъв беше въпросът? Можеш го... Добре, да знаете хора, от следващия път Доди няма го има. Защо? Доди Какъв няма го има от турчин? следващия път. Турци. Турчин. Следващия път ще бъдем само аз, Гошо и Крис. Може би някой друг човек. Но то няма го има, добре. Крис, какъв ти е отговора? Какъв ти е отговора? Ами... Честно казано, Forever Alone. GG, бро. И аз така. Добре. Дай още един Would You Rather. Окей, ще гледам 69 страница. Не знам защо. Защо ли? Inside joke. Gets them. No. Не.
6-9, кой не знае какво означава 6-9? Някой криво. Не. Да, малко тих ми е. Аз го чувам супер тихо. В сравнение с вас двамата е много тих. Окей, какво бихте предпочели? Да живеете без никаква любов и да имате абсолютно всичко. Какви са тия въпроси, бе? Не да знам, някакви рандом. То влезе в някаква любовна страница. Да, Радър 69, това път. Чакай, я повтори въпроса. Да имаш всичко, обаче да те мразя там, да не обичаш никой и така нататък. Да не те обича жена или въобще хора? Въобще хора. Добре. Не, жена е по-интересно. Тихо. Или да те обичат всички и така нататък, но да нямаш абсолютно нищо. Първо, почти невъзможно е да нямаш нищо. Добре, да имаш... Да си лимитиран! да не си... Ами лимитиран избирам. Какво ще ти правиш? Георги, ти не искаш такова, защото няма, само че ти е тъпо да си играеш лига. Ей, като те мразят всички, рано и късно ще те убият. Всъщност да, самотата е много лошо нещо. Да. Ти само ще се убиеш преди това. Ей, Георги, ама Георги, виж са! Да. Не, тя па лига не изисква никакъв компютър, така че... За 200 лева ще си направиш един. Ще ти подкара лига. Добре, ти... О, това е много добър въпрос. Чак, това трябва да уча. Добре. Дори, дайте първо да си кажете всички. Всички ли казахте? Май да, ти не каза. Това. И аз избирам да не съм богат. Нямам много, но да съм И аз. обичан от всички. Окей. От какво предпочитате да бъдете humiliated? Не, се сеща как е на български. Унижен. Да бъдете унижени. Толен. От вашето семейство или от вашите приятели? Зависи кой приятел. Ако са ти от училище и от семейството. Ако са вас, примерно. Вие. Добре, избери си един и кажи. Вие. Окей. Трис. Защото знам неща за вас, така че... В смисъл, Смисъл... Добре. колкото и да ме унижи семейството, аз ги обичам. Да, ама ще е гадно да те унижи някой, който те обича. И ти обича. Добре, ние нямаме такива релейшъни с тебе, Георги, така че... Да, Ама виж са, Георги ще помисли преди това, защото аз знам нещо, което вие не знаете. Еверест, т.е. Титаник и Айсберга. Не, това му разправя Георги, помниш ли? Титаник е айсберга и водата. Да. Добре, Доди. Окей. Кристи, какво избрал, бе? Семейство, да, чакай. Забравяй. Доди? Ти? Доди? Не знам. Бих избрал приятели. Той няма семейство, той няма приятели. Какво го питаме? Бър. Демидж. Окей, аз бих избрал от приятели. Не беше го се. Отговори нещо. Той отговори приятели, само ти си със семейство. Добре, ще правиш ли още нещо или да почваме към Fuck One, Marry One, Kill One? Почваме ли към Fuck One, Marry One, Kill One? Айде. Чакай още. Добре, дай последно е това. Добре. Чакай, мене кухно. Тъпи, нещастни тъпи комунисти Окей, ще добре. ни държат като Не, държава. това ще е много садващо за Крис. Добре, кажи го. Не, Ама ти вече го садна достатъчно, особено Хайде Доди. бе, кажи бе. Не, говоря, че Това е вече... целта, бе, човек, нали? Това е целта. кажи. Не бе да го казваш, защото Къде вече си би садна умрял? достатъчно. къде би умрял? В електрически стол или в газова камера? Защо за Крис ще е садващо? Не, Чакайте. това е друг въпрос, това не е за Крис. Добре. Електрически стол няма да е толкова гадно, като да те задушат. Една минута. В електрически стол обаче... Електрически стол. Да, ама ще умреш много по-бързо. Не е ваншотър, нали знаеш? Не е ланшотър, ама е по-бързо, отколкото да те душат. Абе, зависи. Не зависи, Зависи от гласа. нема те бънват с захранването от компютъра ти. Не, изгоря захранването, бро. Бе, не, такова взимат един вълнен повърт, търкат някаква пръстила и ти пускат. Това ще стане. Само ти, о, не. Допикани И те гаделичка до смърт. Фак, това е гадно. Това е... Китайците знаеш как са измъчвали преди това. Тия къде са ги залавяли шпионите. Ти ще знаеш. За ключ... Такова... Не, Фащали са ги на една маса, заключвали са ги за масата
и отгоре са пускали да им капе Капки вода на челото. Да, капки и това ти чупи черепа. След известно... Чупи? Не, Преебава ти циката. Чупи ти черепа. В смисъл, гледал съм изследвания как чупи черепа след известно време. Ето както... Ама това известно време ще си известно време. Да, доста време. То нали знаеш, че така се формират, примерно водата като фрасне скалата, тя лека по лека ще се строши известно време. Еми да, точно. Ама това е доста време да ти кажа. Да. Много. Не е днеска и утре скалата е наполовина вече. Да. Защото това То е... не, оп капка, струши ми се главата, бро. Представя си, Бро, че главата ни, бро. Един дъжд Инстаграм, няма лоло. Инстаграм. Ние всичките сме измеряли преди един дъжд, бе. Представям си, ако завали градушка и някой е навънка. Добре, Пази просто. какъв беше въпросът, бе? Какво Крис. говорихме? Китайски стол. Да. Електрически. Китайски стол. Да умреш от китайски столче. Това ще е много ба. Добре, Гошо, ти? Ако те дето се нагласят нагоре или надолу, на смисъл ако това амортисьора ти е пълен с гъстен въздух и ти влезе в задника, че ти ще умреш. Какво? Това е добро. Чакай малко. Не разбирам какво общо между китайски стол и амортисьор. И за задника ти. Той Чакай. говори за такива столове, прирокът на тебе, Георги. И нали то това е такова. Това. Окей. Георги, somebody got a notification. Сега. Да. Чай, опа, извинете, може би съм си фрастал микрофона. Може би. Добре, Гошо отговори. Еми... Газ чемба. Бати Някакво фейк. по-приятно. Така си го представя. Добре, вие какво отговорихте? Добре, Доди, ти какво избираш? Като терорист, моето лично мнение е стола. Добре, значи аз... По-ефективно Значи е. всички освен Гошо сме за стола. Окей. Добре, сега след като заговорихме за китайци. Защо? Днеска в Шибания мол имаше толкова много азиатци. Да, помежду другото, днеска имаше повече българи и всякакви други, отколкото... Чули се какво казваме, бате? чух се. Повече. Имаше повече азиатци и Българи, дръпнати, българи. отколкото българи Само за в мола. Бате, да бе, в мол България днеска беше пълно. Да. Щях да стигаме едни, ама те изчезнах. Да, не, нямах. Влезнаха в плейграунда. Изчезнах. Ами, Меха хиляди, ние не можехме да минеме, бате. Нали сме Телепортирах 10 глави над тях сме, а ние сме, да. И някакво минаваме тук, ритаме беги, тук мръдни, фърли. Не можехме да минеме, бате, стигнахме да си вземе билети, а гледаме Не филм. можахме да гледаме филм. Бате, Цялата то е зала пълно. беше пълна само от китайчета. Не кай китайче, защото май не бях китайче, все едно. Повече дръпнати корейчета ми изгледах. Все едно. Те са безразлични за мен. азиатци. Бати расистите сме тук, бе. Добре. си си раз. Добре, сега да продължиме към Fuck One, Marry One, Kill One. Всички съгласни? Добре. Добре, сега. Нека да обясня какво е Fuck One, Marry One, Kill One. Накратко, нали, би някой, ожени се за някой или уби някой. Даваме на всеки един избор от трима хора, които съм направил списък вече. Трима хора, от които съм направил списък човек, човече, и използвам random.org, за да избера трима човека. И всеки един от нас казва дали ще е бе и знаете, разбрахте, Да. сигурно, добре. Нека сега влезна в музила. Слушам Jewish рапа. Окей, добре. Чай само да кажа листа. Джастин Бибър, Росен Петров, английската кралица, Обама, Усама Бин Ладен, Доди, Гошо, Крис, аз. Петров е нещо като inside joke. Росен Петров, не знаеш, че е човек. Това е истински човек, не е Росен, не е нашия Росен Тапако. Дай се казва така. Ким Джон Ун, нали, на Норд Корея човека. Путин на Русия човека. Уил Смит, Селена Гомес, Майли Сайенас, Хана Монтана, Бойко Борис и Бил Гейтс. Чакай малко. Майли Сайенас и Хана Монтана не са ли един и същи човек? Все едно, тихо. Добре, аре, почваме. Чакайте, първият човек е... Четвърти номер, значи това е Обама.
11. Путин! Бойко Борисов, моля те! Бойко Борисов! Не, пак 11, добре, това не се получи. Бойко Борисов, 16, Бойко Борисов. Yes! What the fuck? Сериозно, не? Не беше, не. Окей, това не беше сетъпнато. Нямаше сетъп тука, сериозно ви говоря. Путин, Обама и Бойко Борисов. Мага. Сериозно. Да, никакъв Защо няма сетъп. повече Никакъв момичета? сетъп. Никакъв сетъп нямаше тука. Това са три почти Добре, аре, добре, дай Гошо. Опа. Окей. Ти си Гошо. Значи, бих се оженил за... Значи, чай мисля. Значи, Обама, Борисов и Путин. Да. Да. За Обама, защото има най-много власт. Да. Нали, Америка е негова почти. Така. Да, нали. Бих убил... Труден въпрос. Георги, внимавай. Бих убил... Значи, бих убил Бойко Борисов. Чуй защо, чуй защо. Смърт! Чуй защо. Абе той... Взимайте тухлите да го биеме. Айде. Защото не искам да ме хънтне Путин. Да, ти няма успее. Просто няма успее да го убиех. Който и да е. Аз плати да го убия. Нема ти го убиеш. Некой друг ще го убива, ма нема успее. Куршума ще го фрасне, той ще... Като в куршума го фрасне, куршума ще се върне и ще убие то, къде го стреляш. Това все пак е до снака. И бих се таковал Тай Путин, останете се донопрони. Путин, защото ще имам още повече власт, защото ще мога да манипулирам Путин Си кудва и на Обама. Путин. И на Обама ще съм къпия проблема вече. Кудва на путката. Да, Доди. Добре. Крис? Къде си? Така. Бих убил Обама, защото е чернокож. Расизъм. Воу! Расизъм. Хаштаг расизъм. Воу! YOLO. Fuck YOLO. Нека го сложим в чата. Така. Бих се оженил. Или бих таковал. Все едно няма за Чекай, бих се оженил за Путин, Защо? Не, Защото кажи е- защо. защото Русия. Защото Русия. Because Russia. И бих ебал Бойко Борисов, защото той ни наеба всички нас. И ти да му го върнеш. Бан ти го доброто повърна. беше това. Ти какво искаш ли тия тъпи комунисти са ни такова, бе? Чакай бе, това беше заради... Както и да е. Все така. Нема тако... Не приемам вас, хора. Все едно. Доди ти? Обама, Путин и Бойко. Да. Винаги съм мразил американците. Така че... Ние те мразим. Ти не си американец, така че... Нищо. Fuck off. Това не ми е пречи, че те мраза. Американец включва всички държави от Норт Америка и Саут Америка, така че това са доста хора, Доди, които те мразят тебе, така че спокойно. Спокойно, едно срещу много. Ще убия Обама. Да. Ще се ожена за Путин и ще е Бойко Борисов. Знаете ли колко е населението на общо на двете Америки? Колко? 911 милиона. Почти колко Бояна. Едно срещу 911 милиона. Почти колкото Бояна. Георги, ти не се включиш, защото ти си от Мисля, Пушки. само в къщата на Никола живеят половината население. Добре, аз Ако борим всяка тухла за такова за човек. Аз имам много добър план сега. Значи ще се ожена за Обама. Ще убия Путин, това ще кажа. Ще се ожена за Обама и ще таковам това Бойко. Ама ще се ожена за Обама, защото той има власт, много власт. Що е, нали, много повече власт от каквото и да е наше. Той така ще направи нещата, че Бойко, моето секретно чукало, така ще стане, така ще направи нещата, че той ще стане пак на министър-председател. Нали? Да. Така ще, защото той, нали, има власт, ще каже бум шакалаха нига бра, ще направи бумштрак и ще стане Бойко Борисов. Иначе да. Значи ще чукаш Бойко Борисов. Да. Sounds good enough. Добре. Втори рунд. Да.
И този път, моля те, служи Четвърти. повече. Пак Обама, добре, това ще го пропуснем, че вече правихме Обама. Девети. Девети се пада... Аз. Аз съм девети. 11, пак вече го имахме 11. 15. Аз. 15. Хана Монтана. Окей, това ще е интересно. И втори. Росен Петров. Чакай, Хана Монтана, Росен Петров и... И аз. Аз съм ни сложил имената там. Аз съм. Аз съм. Добре, това ще е интересно, казвайте. Окей, аз Чай, съм това няма пръв. се получи, като аз съм тук, все едно. Се ланкваш. Окей, аз съм пръв. Няма да е за пръв път. Окей, Да, добре, факт. аз. Значи, Къде кои бяха? знаете, до Тихо е. туалет не. Окей. Кои бяха? Хана Монтана. Хана Монтана, Росен Петров и аз. Така. Бих се оженил за Росен Петров, защото той е мой идол. Той е господ. Той е идол на много хора. Да. Бих таковал Хана Монтана, нали, защото единствената жена от тук. Не, имаме и Майли Цайръс и... Не, от изброените тук. Да. И Коко Сой. Ти долен мани... Shit happens, bro. Ти си Мерин Джей! Долен Мерин Джей. Джей! Ко? Не. Не. Дали ти какво би избрал? Крис да беше казал, че ще ходи. Каза, написа го в чата. Да го каже на нас. Аз не гледам в чата, защото пребава картината. Сега, Лагва ти. Бате, 16. Добре, Доди. чай се. Мисло... Добре, докато Доди си бие чеки, общо взето таковам Хана Монтана, убивам Росен Петров и се жена за себе си. Ти за мен да си жив. Жена се за себе си. Не. Forever alone, dude. You know masturbating to your mom. Буа, буа. Значи, Fucked up. ще е Б. Монтана. Вау! Не се ли очудвам се. Очудвай се за Доди. В смисъл... Мисля, че е по-добре. Да, бе, се Ако се ожена за Хана Монтана, защото ще е Б много повече. Тук не е специфично колко пъти ще се ебете. Добре, значи ще е Б. Монтана. Но това не съществува такъв човек, ама е. Тихо. Така. Добре. Ще убия Росен Петров, защото аз съм единствения Саприм. Доди. Ще го убия, за да стана Саприм. Тихо. Не можеш да станеш. Ще му взема силите. Ще му взема силите. Бухвай. Избран. То нещо като Чук Норис в България. Какво ще ме ебеш мене? Къв свят? Се ожена за тебе. Слава бог. Ще спиме в различни стаи, да знаеш. Добре, сега чакаме Крис да дойде. Ние уж ще сме гей двойка, но ще ходим и заедно си забиваме жени. Така. Имаше един филм помежду другото, където се прави... Какъв филм ли е бил пром? Това ще се... Хардкор порн. Педари. Порн. Колко време е, бе, бат? Доди, колко време пишеш, че си в този разговор? Аз ли? Да. 20 минути. 20 минути. А преди малко ми пише 40. Около 1 час е вече, да. Значи след малко свършваме, защото... Да, само Крис ще дойде, ще направим още 1 минути. Може да завършим. Добре, това беше добър ден. Това трябва да го мамо, трябва да го рендервам. Дева! Нищо се рендерва за 10-15 минути. Утре като излизаме ще го направим. Значи, първо, това няма да... Силно, не, може да бъде качено до утре. Ако е качено до утре, мога да ни намерите мене и Гошо в България Мол. Специализирай кой ден сме днеска. Събота. Те не знаят кой ден е утре, като не знаят кой е днес. Събота и в неделя сме там, Доди сигурно няма да идва. Ще идвам. Ще идваш ли? Да. Супер. Добре, значи аз Доди идва, значи Крис сигурно ще идва, ако ще ходим, защото ми е май някой. Ти няма рендер неща вече и да го качиш. Що това нещо? Колко време го рендера се за 20 минути, защото това няма какво да рендерва. То няма клип, да, има само глас. Не, има клип. Аз нямам самия скайп. Аха. Той защото като светва да се знае кой говори. Аха.
Би трябвало вече са ни запомнили гласовете от първия. От какво? Добре. Добре. Да се надяваме, че това ще направи 20 фила като старото си. Трябва да ливъпне към името си. Това са един мим. Доди ще си го шерне с неговите буески приятели. Ма какво е? Всичките айде, буесари. Спирам да те бам с този буес. Ти отдавна кажа, че спреш Значи, на А, не, аз това не съм ти казал нищо. Буес. Ще ме бие Буес, леви стане Facebook famous. Примерно. Представи си, бата, те набие Буес и да станеш Facebook famous. То си е... То какво друго може да се случи? Нали? Facebook famous, и... Окей, аре докато чакаме Крис да направим още едно и ще опитам после и са двете. Добре. Окей. Generate 6. Което се пада. Доди! Фак! You're going down! 9 се пада. Аз. Ама вече ме използвахте, така че сори. Използвахме. 10 се пада Ким Джон Ун, който е на... А не, чакайте. Да, и 8 се пада... 8 се пада Крис! Да? О! Добре, чакайте. Паднахме се технически тримата, така че тримата ще се такуваме. Добре, чакай сега, Крис, ние вече направихме един рунд и ти като изчезна да пикаеш или сереш, сигурно сереш. Значи трябва да отговориш на това. Кой, нали, Росен Петров, аз или Хана Монтана? Това е лесно. Казвай. Значи, бих убил Росен Петров. Това те! Как му убиете Господ? Това не е възможно! За да му обтегни силите. Не можеш, той е погизбран Мисля, Господ. той е доста... Той има гола глава. Да, това значи е скинар. Да. Така, бих се оженил за Коко. Воу. Коко, double marriage. Воу. Double Воу. marriage. И бих евал Хана Монтана по obvious reasons. Добре, Стали, сега да ви питам. Значи технически се паднахме и тримата. Само след като се паднах аз... Не, Гошо не се е падал, верно. Ние сме 4-ма, вау. Yeah, I'm not fucked up. Добре, значи я почвам наново да правя дрола. Добре, Generate. Втори, който се пада... Не, Росен Петров го правихме току-що. Просто не махаш номерата, които вече сме правили. Значи, Усама Бин Ладен. Единия. Усама Бин Ладен. Крис. Усама Бин Ладен. Крис и... 16 номер, който се пада... Не, Бойко Рисов вече го правихме, дева. 4 номер, който се пада... Обама, който го правихме вече. Пак. 10 номер, който го правихме вече. Не, да, Ким Джон Ун, не сме го правили. Значи, Осама Бин Ладен, Ким Джон Ун и той е, Крис. За хората, които не знаят кой е Ким Джон Ун, той е на Северна Корея. Лошата Корея на Ким Чен Ун на български. Ким Чен Ун. Ким Чен Ун. Който е, нисък педал, който се мисля, че може да вземе много държави наведнъж да ни бие и не може. Накратко. Добре. Почваме. Динг. Казвай, Гошо. Така. Бих убил Ким Джон Ун. Защото си вярвам. Чакай, Усама вече е мъртъв. Какво правиме? Тихо, Усама е жив! Да, в сърцето на Доти. Некрофили. Добре, некрофили сме. Продължаваме. Не, Усама Бин Ладен наистина е жив. Добре. Спойлер, какво вика има нови спойлери? терористични атаки, спойлърс. Спойлери за какво, бате? За чекията ти, май... Добре, значи Аре, бих продължавай. бил Ким Джон Ун, защото си верва. Да. Ама би го бил сам. Ти него го биеш. 1v1. Не да кажеш да го убият много хора, ти ще отидеш. Бум на земята. Смърт, шут. Смърт. С София Запад палката, не палката, пръчката, железото. Че му крадне железо. Да, чакай, кои бяха Ким Джон Ун, Усама и Крис? И Крис, да. Малко ще понекрофилствам. Сега няма какво да се прави. Крис ще те Крис, ще те снабдя с неща. се жениме. Добре. Мисля, аз нямам нищо против, ще имаш хубав компютър. Да. Да, и аз съм съгласен. Викаш, че му играят 2 лиги наведнъж. Дабъл ли? Добре, Ни за двата екрана, едната на гости. единия, другата на другия. Георги, Кристи. Георги или ми казва? Добре, Георги. Крис. Джорди. Така. Йорди! Знаете ли колко е трудно? I would kill myself.
Yeah! Too much sun. Best idea ever! Не, чакай. Wait, no, not Hey, like аз that. сериозно, I'll kill myself. Okay, then. That's awkward. Биби. Давай, Сега- продължай. Какво? Осама. Да, какво го правиш него? Некрофил ще ставаш ли? Да, ще стана некрофил всъщност. Но ранче е бе Той се е Осама. разложил вече. Тихо. Е бе Осама. Какво правиш? Ма защо го е беше него? Защото... е ислямист. Добре. Какво правиш с другите двама? Кой жениш и кой убиваш? А кой беше? Защо се... Кой Да, беше Ким освен Джон Ун. мен? Ким А, Джон да. Ун. Такова и се себе си. Слушай за Ким Джон Ун. Отжени се за Ким Джонг Унг, ще станеш Ким хубаво. Джонг Ун. Да, наистина бих му насочил държавата в правилна посока. Да, естествено. Трудно, ама ареса. И бих станал некрофил. И да. Защо ще Добре. станеш некрофил? Добре, Доди, ти си. Такова и себе си. Не, няма да се такова за себе си. Нека че не си го правим. Чакай сега. Значи бяха Осама Бин Ладен, Демек второто ти. Ким Джон Ун. Да, Като кажеш Осама Бин Ладен, все едно говори за мен, така че... Да, ти, Крис и Космясал Ким Джонг. бот, който само се крие е загубен педал. Еби Не, да, не брат, съвпадаш с неговото боесе. Ти си доста оскубан педал. Не си космясал. Нали така? не ти говорим за боеса, че е оскубан педал. Все едно продължайте. Бих убил Ким Джон Ун, защото е тапак. Да. Крис, какво ще го правиме? Ще се жениме за него или ще го ебеме? Аз се ожених, той ти ще го такова ще става. Сори. Опа! Какво е това? Окей. Всичко е под контрол. Сега тук е не избор. Дали Крис да ми е курва или да се Или ти ожена. негова, нали? И това е възможно, Доди. Абе, ще се ожена за Осама и ще еба Крис. Не бати странния човек. Окей. Добре, Аз сега се съм жених аз, за мое Крис. величие. Значи аз се жена за Крис, очевидно. Нали. Играч. Убивам Ким Джон Ун, защото той е жив. И еба Осама. Ще го Да, ще сложа... профил накрая. Ще си гледам бата на телефона някакво екстремно порно и си го ебем. Готов. That's not very cool. Еми, добре. Айде да спираме, че вече отново време караме, май. Караме. Еми да, час и нещо стана. Час и 20 минути вече. Добре. Благодаря, че гледахте този велик подкаст. Ще се върнем след около един месец, както миналия епизод. Това е VIP екстримерски подкаст, знаеш. VIP екстримърския подкаст си тръгва и добре. Чао от мене. Чао. И, един казва чао от всички. Нема да кажем нищо. Чао. Чао. Лем, чао. Добре. Чао и ще се видиме другия месец, може би. 2-3 месеца. Евентуално. Не се знае. Евентуално. Евентуално. Добре. С Богом. Не. Да, с Богом на вас и чай ще затворим разговора. Все едно добре. Ай с Богом до другия епизод.